Значи правим тристепенно охмеляване, като за горчива част слагаме нагет горчив хмел с 11,2 алфа горчиви киселини. Разделяме ги на две равни части, по рецепта ни е 69 грама. Следващото ще бъде тетнангер. Той е ароматичен. Него ще го сложим 15 минути преди края. Къде отидаха чашата? Ето ги. По сметка ни 40 колко и 7 грама. Значи по 23 грама и половина на съд ще сложим. Ето 23,54. Още толкова. Така, значи това не е втората част. Той е ароматичен тетнангер. Той добавя аромат. И на финала ще сложим 5 минути преди финала саас, който е друг ароматичен и от него 24 грама, значи по 12 грама ще сложим в казана. Да си ги отмерим. Ето 12 грама и още 12. Супер. И това е. На 15 минута след завирането, когато успеят да се пресечат белтъците, вече слагаме хмела. Не го снимахме в този момент, ще го снимем на другия казан, но след слагането на хмела, вижте каква хубава пяна се отделя, която трябва, като едно време нашите майки, да я отпеним. Някои не го правят, но ние се опитваме да следваме някакви традиции и правила, споделени тук там в нета. Не знам дали големите пивоварни го правят това нещо. Но ние имаме възможност, имаме бъркалката на мама, не бъркалката, а решетъчната лъжица, така че да действаме. Виждал съм как го прави това с сладкото. Ние ще го направим с бирата. Не трябва да се запитва, трябва да могат да излизат парите, за да ни стане лошо вкуса на бирата. Времето не е много интензивно, не знам защо. Трябва да върви с ключ. Ето, това да снимаш. Ключ е бурно кипени с обръщане. Все още не се случва, но нещо подобно. Така. Може да сложим малко. Той служи за да коагулира абсолютно всички белтъци и да ги свали на дъното. За кое говориш? За ирландския мъх.
сваля утайките на дъното. Макар че звънеца звънна, още 2-3 минути ще изчакаме. Тук нещата върват и тук към финал. Последни напъни за присеждане на не съвсем до охладена папирна мъст на 34,5 градуса, но тъй като заделихме едно количество, което ще премесим с останалите дрожди от предната варка, които преди малко бутилирахме. Ще има време да се доохлади в бидона. На тези ще им дадем време малко да стартират и или до вечера, или утре сутринта ще ги добавят към останалото количество. И след една седмица от чудеса отново ще ги гираме. Вижте как добре действа филтърната система. Грам утайки няма. И това са последни напъни. Това беше. Останалото ще завъртим казана, но няма да го снимем. Бай-бай. Правим последно замерване на окончателното захаряване. Колко е стартирна. Точно 12. Мисля, че е чудесно. 12. Да видим какво е общо количество. Колко виждаш точно? 50 ли това? Точно 50 см. Да. 50. Това ще рече... Беше 49. 24,5 от 24,5 от 3,14 по 50. Имаме заложени 94 литра и 2 литра имаме за стартера, 96 литра. Аз очаквах 95 майче. Значи всичко е точно. Това беше резултата от целия ден. Труд, мъки, пот, емоции, които не успяхме да заснемем и сипвани с поставен капак. В тази тъмница много не се вижда, но все пак трябваше да бъде поставено тук, на топло, където околната температура е около 16 градуса, за да може да ферментира, тъй като бирата е елова с горна ферментация и иска по-висока температура. Между другото, дрожжите бяха Nottingham, които оставихме от предната варка и с тях сега ще заквасим и тази мъст. Това е. Да видим какво се случи. Чао, чао вече за последно.